Добро утро, хора! Неделя е и получих гениалното прозрение, че всъщност тази ми концепция за slow vlogging няма как да стане, защото аз нито един ден не мога да започна да ви кажа днес нямаме план и ще бъде един бавен ден. Не, всеки ден има план, защото има завършене. Като например в момента съм сварила зеленчуци, за да направя обяд на детето. Но ще започнем с хубавите неща. Купих си кафе от високия клас на Aroma Coffee BG, 2 вида, за да пробваме с мъжа кое повече ни харесва. Толкова е хубаво да инвестираш в кафето си, че последните пъти се налагаше от бързане и не стигане на времето да си купуваме еспресо на Якобс и не че е лошо. Просто разликата в аромата, Тодор влиза вкъщи и ми вика, тук мирише на по-хубаво кафе. Yes it does. Имаме, боже, не искам да го произнасям това, но това е някакво танзанско, което има вкус на белита, цветя, подправки, тъмен шоколад. Това е бразилско, нямаха етикет, така че не помня какво мирише. Никой няма вода тук. Няма вода там. Може ли да ти го напълня, ако обичаш? Да. Благодаря ти. Преди да започна да снимам, отидох да проверя защо е толкова тихо оттатъка. Човека се рисуваше с водичка. Заповядайте. Така, танзанийското е много по-яко. То е по-скъпото, ако не се лъжа, по спомен. Значи, това е много специално умение. Да можеш да хванеш нещо и да оцелиш, което е по-скъпото. Yay for capitalism, not yay for my bank account. Относно рисуването, само да ви покажа вчера какво яко нещо намерихме в Lidl. То, значи, реално нищо не съм купила за детето, което да не става да си играя аз. И много често е ръководено от по-скоро на мен какво ме харесва. Това са едни моливи, които са двойни. От едната страна единият цвят и от другата другия. И пишеше, че стават за стъкло и стават, поне зелените за стъкло, по-тъмните цветове. И също така стават и за акварелни моливи. Аз много обичах да рисувам с акварел едно време. Харесва ми рисунките. Сега моят шедьовър е развален. Ама не изглежда ли много яко? Топката ли риташ? Да. Браво! Да отидем да му направим кифтенцата за обяд. И никак не ми се излиза, защото е много студена. Аз не съм ви развеждала. Как се светваш тук? И стената, защото съм я надградила. Във вътрешния коридор е семейната стена. Хоп! И вече съм добавила, това нали е сватбата, и от това лято сватбения ни фотограф ни снима тримата. А това ми е една от любимите снимки. Въпреки, че, нали, съм скорема. Ето тук зверия става на една година, толкова е смешен. Господине, да те вдигна да гледаш ли? Тук е, сега ще те вдигна, чакай. Картинката. Кой е това? Андриан. Адриан ли е това? Ама тук Адриан е бебе, а сега е голям мъж, нали? Андриан. Ти голям мъж ли си? Не. А какво си? Звери. Анди. Да бе, мама, това си ти. Анди. А там горе? Тук горе кой е? Тати, мама. Тати, доси. Мама ми си. Анди. Браво, мамо! Ти си най-умното звери. Звери. Звери, да, ти си звери. Ето ги с сирене и брашно и са супер за захранване, водено от бебето метода, защото нямат яйце. Реално с просто морков, подправка, броколи, сирене и брашно. Даже и мазнина няма. Много съм в настроение за нови гримове да пробвам и съм си поръчала от Notino някои неща, които видях, че са ги заредили там и са чисто нови. Хайлайтери на NYX от Buttermelt линията, 2 цвята. Заредили бяха и тези глосове, които са някаква корейска inspired линия. И едно олио за тяло. В TikTok има две
в другерини олия за тяло, които са най-популярните. Едното е на на Palmer's Cocoa Butter формулата, а другото е на Вазелин. Обаче това мисля, че повече ще ми хареса предвид ревютата, които гледах, как се усеща на края на тялото. Само ще го помириша. Ох, че вкусно мирише, добре. Защото съм на мисия да ухая цял ден вкусно. Не само като се парфюмирам. Другото, което искам да пробвам е... Това не е, че е ново, но за мен е ново. Skin Silk Fondue Luminous Serum Fondue на Revolution. Защото имам Luminous Lumi... на Armani най-популярния. И като цяло съм в настроение за гримиране и това смятам да правя в момента. Мале, много яко стана. Беше много терапевтично това. Безсрамна препратка към другите ми социални мрежи, защото ще кача клипче как пробвам нещата, но тези на NYX... За това едно време започнах да правя онази серия Да или Бай, за да коментираме новите гримове, защото някои неща наистина изглеждат много интересно и си заслужава да ги пробваш. И този път беше много успешен тест на нови гримове. Както и да е, връщаме се в кухнята последни минути преди звери да стане, да си довърша каквото почнахме да готвим вчера. По принцип с meal prep-а с мъжа не сме много последователни. Meal prep не правим план за храната, което пак е спестяващо пари, но с подготовката за храна за детето, там си ме бива. Не, че в момента това е единственото, което ще правим. Искам да си направя и за мен някакви байци, защото на работа не, че съм в много проекти, просто е доста умствено демандинг работата и се усещам как постоянно посягам към нещо шоколадово и поне искам да знам точно какво шоколадово ям. Отделно искам да направя едни сладки кораби на детето, защото бисквита е регулярното нещо, което той търси. Там долу е любимото чекмедже на майка ми, където са всичките ми глизоти за печене и ядки и мюслито, което си правя. Сега искам да си направя peanut butter cups домашни и ще размързим, боже, аз не съм наред, ще разтопим доста шоколад. Той кувертюр, дали си го взимате от Lidl, не знам, но е от много яките кувертюри, които имат надписан грамаж на всяко блокче и знаете колко грамаж слагате. И ако имате що годе умна микровълнова като моята, има функция за разтопяване на шоколад и само и подавате колко шоколад сте сложили. 3, 4, 5, 6. Човек и добре е да си планира готвенето. Сина му идва, за да контролира. Мама тук сега ще сложи едни неща във формата. И после ще я сложим в фризера. И след това с тебе ще готвим. Познай какво? Това е съставка. Помниш ли днеска за какво отидохме до магазина? Съставки на петити. Точно така, съставки за бисквити. Така че сега ще започнем да правим с теб бисквити. Искаш ли? Да. Добре, радвам се. На стола. На стола? Защо? На стола как ще готвиш? В кухнята не се готви на стола. Ма добре, отиди го вземи. Ау, за 2 форми не ми стигна тук това. Моля те, това не го изваждай. Анди. Анди, това не ни трябва за готвенето. Моля те, върни я там тази тортила. Така. Това отива в фризера. И сега ще направим заветните бисквити, защото само това се признава вкъщи. Сега, мамчо, планирала съм да направим бисквити с банан и овесени. Не го яш това, бе, мамо, ще развалиш вечерята, нали ще готвим сега. Де да го едеш това?
ръба тук една торатила ще препадна. Така. Трябва ни едно яйце, което ти вече струши на земята. Ще трябва да те преместя малко от кулата. Така. Местяте. Хоп! Моля те, ще ти го прибера. Ако не го прибереш ти, аз ще го прибера. Стига. Така, прибирай. Най-оборотното нещо, което купувам от пазара е от пазара Димитър Петков. От първата сергия в ляво, на закритата част, един мъж винаги продава презрели плодове и зеленчуци и 2 огромни чепки банани презрели за 1 евро. Издарил дил. Анди! Не претеглих колко банан сложих, доста. Нищо. Селеда с банан. Ще направим мини бисквитки с банан, мама се иска да пробва. И с оризово брашно. И ако се получат добре, ще ги снимаме за Инстаграм. Защото сме страшни кулинари. Само не блъскай. Чакай. Анди да сипва, така ли? Анди да бърка. Само да сипе и ще бъркаш. Моля те да сипе и ще бъркаш. Че претеглям тук. Сега ще бъркаш, той. Ето, бъркай внимателно. Сега. Добре, ти ще сложиш, сега. Сложиш, ето, слагай. Бавничко. Браво на теб. Айде, бъркай сега. Дай ми я чашката и бъркай. Защо така бъркаш? Бавно. Ойте, леко. Малко бак пулвер. Дали да не им сложим малко канела? Искаш ли канела да сложиш? Да. Не е това канелата. Обърках се. Това. Е това, добре. Айде. Това. Така сега. Много малко от това. Малко. То е много силно. Браво, стига толкова. То е много ароматно това. Браво! Сега следващото тук. Хубаво загреби. Да ти дам ли лъжица? Браво! Не. Да, мамо, добре. Беше много добър, успешен опит. Айде, така ще направим една голяма. Феле. Това е един от по-тежките уроци на майчинството, а те са всички тегави, че трябва да си доволен и от малкото, което си успял да постигнеш, защото все пак си успял да направиш нещо. Защото има дни, в които и нищо не успяваш да направиш, освен да си починеш, което е също голям успех. И ще да ти помогна да ги редим заедно. И можем отгоре да им сложим триъгълниче и да стане къщичка. Възможно е снощи да съм изяла едно от банановите ми peanut butter cups, но ще се направим, че не се е случвало. Ето ги! 한밤하늘에 소원을 빌었어 사랑은 오겠지 믿었어 근데 남은 건 설렘뿐 잠깐 있다가 사라졌어 내 마음 텅 비었어 텅 비었어 왜 아무도 날 안 골라 왜? 영화처럼 묻고 있지만 해피엔딩은 영화 속만 그래도 또 믿게 돼 Свърши ми кувертюра и много си изгорих ръцете, но що годе сме готови, пече се още другото нещо и чувам от татъка, че се крещи: мама!
Така че е време да се завръщам към основните си задължения. Извинявайте. Кой се крие? Какво има там? Босо кричи. Да го скрия. Босо палче. Хоп, скри. Какво да правя? Улица. Улица. Дай. Какъв цвят? Червено. Червена улица, добре. Дай. Червената кола. Кола. Да. Кола. А искаш ли да е кабриолет? 그래도 또 믿게 돼 내 맘을 뼈에게 줬는데 그때 없이 사라지네 Какъв цвят 왜 парове? 사랑은 이렇게 멀고 아파 떨어지면 너무 아파 꿈꾸는 내가 잘못일까 부서진 마음 안고 또 달려가 멍청한 별 넌 몰라 혼자인 내 맘 얼마나 멍청한 별 랄랄라 거짓된 빛 라랄라 그래도 난 랄랄라 매일 밤에 라랄라 드라마 속 그 장면